Здравейте, уважаеми сънародници, вие, които сте в родината Република България и тези пръснати по света, Западна Европа, Азия, Северна и Южна Америка, Австралия, Нова Зеландия. Намираме се в сърцето на Северен Брабант, община Валвайк, зад мен е кметството. Днес темата е, както знаете, нещо, което свърза всички нас, местното самоуправление, поддържането на зелените площи, инфраструктурата, опазването на сградния фонд на сгради от 15-16 век и качеството на магистралите. Зад мен е входната врата, която имаш свободен достъп, при нужда се натиска бутонът в синьо. Интересното, което трябва да се отбележи, че влизането става през регистратура тип СПА. Общината тук е изградена като вита администрация, която обслужва данъкоплатците, но и същевременно има модерна визия. Удобството е на лице, тъй като има и бърз интернет. Всеки един може да ползва мобилни приложения и бързо, качествено да се свържи с различните отдели за плащане на данък сгради, такса смет, данъкът на автомобилите и други такси, които тук са обаче в пъти по-малки от тези в България и се плащат веднъж годишно. Няма прехвърляне от гише на гише, от банка в кат, от кат в НАП. Всичко на едно място, като тук става регистрацията. Определяте си час, дата на среща, appointment, и съответно представяте нужните документи. Къде за семейно положение, къде за договор за наем на жилище, но сега ще се пренесем и в зелената част, зелената зона, която разделя модерната нова сграда с старата сграда. Старата сграда, интересно тук да се отбележи, че в през късното средновековие чувате и звукът от близката кирхи, Олди кирхи, стара църква, която се намира на 200 метра на юг от мен. В тази сграда първо е бил местният херцог, представител на местния херцог, който е управлявал града. Като е нужно да подчертаем, че тук е и първия вид, нещо като тиха революция, която е предизвикала изграждането на структура на обществото, където демокрацията, парламентаризма са били в основата на това държавата да се реформира и да достигне до този си вид, в който е в момента. Сега ще ви представя и чисто структурното разположение на тази община. Както виждате, тя е опасена с солидна ограда. Зад мен е било жилището на човека, който поддържа конете, който поддържа каляските. Той е живял тук, в тази масивна къща зад мен, типично изградена от тухли. Зидарството е търсена професия, затова и в това видео бих се обърнал към всички, които се занимават със строителство. Ако имате нужното разрешително или документ за това, че може да градите сгради, заповядайте, търсят и заплащането е в рамките на 22-23 евро. Сега ще преминем през вратата, портата. Виждате, има и специално поставена туба електронна, която ни позволява на леки автомобили да преминават от тази част в тази. На юг от нас се намира град Тилбург, който пък е развивал текстилната промишленост. Там доста интересна случка. Карали са масово хората да се изхождат чисто урината в специални гарнета, с които са прочиствали вълната на овцете. И така са въвели тази технология, но това е било преди няколко века, като последните остатъци от тази дейност са в края на 19-ти, началото на 20-ти век. Зад мен е местната арт галерия. Тук често има изложби. В момента изложбите са на старинни книги плюс велосипеди. Зад мен са велосипедите. Често на тази дъска, която виждате зад мен, се изписва какво предстои като събитие. От друга страна, тук се намира и сградата на една от най-старите църкви Ян, Свети Ян, която пък често отброява
на всеки кръгъл час и на всеки 30 минути, а пък даденият дали 16-16.30. Ето изградата, която е ремонтирана не с европари, а точно по предназначение с пари на кралското семейство. Кралят поддържа всички сгради. Тук е така, масивна, хубава врата с градина. Основен поминък през 17-18 век е животновътството. Затова и символа тук пред общината е тази крава, която показва свързаността на местните хора с животновътството. Иначе символът на града е златният лъв на Симфон. Самият футболен отбор е римокатолически от църквата католическа. Сега ще се пренесем в... След като видяхме лицевата част на общината, виждате, всичко е изградено от тухли. Поддържа се. Данъци са високи, но пък за това получавате нужното внимание, стабилност, сигурност, безопасност и добра среда на живот, като качество на въздуха, качество на храната. Модерното с традиционното, което е зад мен. Сега ще отидем до магистралния път, за да видите как е изграден един магистрален път. Дали има разрушени мантинели, изкривени мантинели, ражда по стълбовете, кръпки по асфалтовото покритие и най-важното, дали зелените площи са прегазани от домашни любимци. Разходката ни продължава отново по моста. Представители на голяма част от българите за Кралство Нидерландия са много повърхностни и това са петте елемента, които на първи прочит идват на ум на всеки един българин. Амстердам, бирата Амстел с Амстердам, леките жени, наркотици, вятърни мелници и лалета. Някои от останалите знаят за пристанищата, знаят за силно развития транспорт, но най-важното, което е спокойствието. Спокойствието и съкращаване на времето за чисто процедури по регистрация на документи, плащане на дължими данъци и такси и тем подобни безумия, които в България отнемат по цели дни на бизнеса, на самите граждани, на едноличните търговци. Да не говорим за потенциални инвеститори от Западна Европа, които привлечени от ниската себестойност, фонд работни заплати, по-сък данък 10%, идват в България, започват да проучват пазара, но накрая стигат до бюрокрацията, искането на дарение, пликове с пари. Ето сега се насочваме към един обикновен автомобил, който е на общината, общински автомобил. Ползва се от различните експерти. Те са няколко, като виждате зарядната станция зад мен. Ето, автомобила се зарежда. Тук от предната част, това е Nissan електромобил. Ето и Гементе, т.е. община Валвайк. Тук свободно може да се оставите автомобила, дори да е незаключен. Това по никакъв начин не предизвиква апетита на околните. Да не говорим да им идва на мисъл да откраднат някаква метална табела, да разрушат зелената площ зад мен или да откраднат нещо по инфраструктурата на магистралата. Примерно шахти, липсващи шахти, тук аз не съм виждал лично. Ето ги зелената площ между общината, този околовръстен път. Виждате в по-идеално състояние, а ето и самата магистрала. Магистралата няма ражда, няма изкривени мантинели. Осветлението, както виждате, през вечерните часове функционира изключително добре. Всички участъци са осветени, гладко, без подизпълнители, допълнителни ремонти, допълнителни клаузи към договора и тем подобни безумия, които изникват в българските медии.
Това исках да ви покажа, дано съм ви бил полезен. Съжалявам, ако някой е засегнат от местната власт в дадения град или някой от гледащите, че тук е по-добре. Но да си зададем един въпрос. Когато питате вашият кмет, общински съвет, местен депутат, човек свързан с политиката, който отговаря за еврофондове, директор на дирекция, винаги той казва, ние сме в Европа, Европейския съюз, най-нисък дълг, развиваме се бързо, не сме като Гърция. Но когато стане дума за сравнение с една такава държава, той казва, ама извинявай, не ни сравнявай с Холандия, с Дания. Защо да не ми сравнявам? Вече 12 години близо ще стане с до година, откакто сме в Европейския съюз. За 12 години Румъния, една Сърбия, която не е член на Европейския съюз, има по-висок стандарт, по-добри пенсии и по-добри пътища. Често пътувам по релацията София-Белград. Мога да ви кажа, че Белград е в пъти по-добър град, по-добре уреден и като транспорт, и като инфраструктура, и като сграден фонд, въпреки бомбардировките от София. Ето това е едно шосе, главният път, главната пътна артерия между Ротердам, който е натам, и Ден Бош, столицата на Северен Брабант, който е 17-18 градуса в тази посока. Това е от мен. Всичко най-добро на вас и вашите семейства. Помагайте си, не си пречете, защото животът е твърде кратък, да си причиняваме един на друг нередности или пречки пред бизнеса, в отношенията и да разделяме кой е добър, кой е хубав по отношение на това дали е усвоил повече евросредства и е раздал повече пликове където трябва, на когото трябва. Това е от мен. Велко Велев, Северен Брабант, Кралство Нидерландия.